Така, както се казва, за кой ли път. Отново са две риби в люлката. И двете долу-горе са с еднакви размери. Ето я Анджелина Джоли и кой мислите? Брат Пит. Мисис и мистер Смит. Опа! Така. Здравейте! За днешното видео сме избрали една не чак толкова популярна и позната сред шаранджиите дестинация, а именно язовир Ботево. Нека накратко да ви споделя какво представлява язовира, къде се намира и защо сме го избрали за риболов. Самият язовир се намира в Варненска област, между Варна и Добрич. Изключително красива дестинация, както казах, нова за наши ранджиите. Може би от около година язовира е отворен. Разполага с изключително добра база, като на язовира има бунгала, където могат да се отседнат с токове, с всякакви видови удобства. Това е едно от нещата, които лично мен ме привличат. Другото, че самият язовир е доста красив и има добра популация от шарани. Може да останете с нас, за да видите как ще подходим в това видео и дали ще успеем да извадим някои от по-добрите шарани, които се намират в езерото. Тук масовите риби са между 6, 8 и 10 кг, но има и отделни екземпляри, които достигат до около 20 кг. Не са много на брой. Но, пак казвам, има доста риби в езерото, така че останете с нас да видим как ще протече нашия риболов. За днешния риболов сме избрали сектор номер 28, който се намира в най-плитката част на водоема. Дълбочината е някъде около 1,30 м до 1,50 м. Така, понеже не познавам водоема, никога не съм го посещавал, виждал съм го единствено и само на снимки. И ще подходим по малко по-различен начин. Измерили сме с маркера долу-горе на около 30 на мотки. На 3 метра са самите колчета, това е около 90 метра дистанция. Дълбочината е около 1,30 м, дъното е леко тинесто. Защо съм избрал тази дистанция? Ще ви обясня набързо. Самата дистанция е бърза и удобна за хранене. Ще я храним с спот. И ако нямаме резултати, няма да имаме никакъв проблем да сменим дистанцията, да излезем по-напред, примерно 100, 110, 120 до 130 метра. И това, нали, ще ни помогне в самия риболов, понеже
не познаваме езерото, не знаем къде са самите риби. Затова ще подходим по този начин, ще ви покажем и как и с какво ще храним. Бързо ще ви покажем храната и ще ви обясним какво, как и защо ще го използваме и какво сме подбрали за днешния риболов. Това са стръвите, които ще ви ги покажем после. Като цяло това е фишмил пелета халибут, която ще бъде използвана за направата на ПВА, понеже самото дъно е малко по-тинесто и ще използваме в ПВА-та първоначално. След което сме подготвили бойли 16 мм, три различни вида, като структура, като вкус, аромат и тем подобни. Ще ви обясня защо са три различни вида. Някой ще каже, три различни вида топчета, как мога да се храни с такова нещо. Така, аз също не съм привърженик на това, но след дълги дискусии с колегите успяха да ме убедят да го направят това нещо, тъй като извадиха желязна логика защо и как. По принцип, аз лично използвам за захранка ето е това топче, което лично мен никога не ме е подвело и винаги ми е дало резултат. Магбум, известно топче. Няма смисъл да го коментирам твърде. А това е като цяло 16 мм. Плюс още 3 пакета, които са с размер 20 мм. Всички тези топчета са бавно разтворими, тъй като аз лично не харесвам разтворими бойли и може би няма сила, която да ме накара да ловя с тях, тъй като се разтварят изключително бързо, може би са подходящи за някакво по-бързо захранване, нещо е такова, но в случая предпочитам варените бойлита. Какво ще се случи? Тези 20 ще бъдат нарязани, тъй като все още сме пролет. И лично мен ме притесняват големите стръви. И самите 20 ще ги нарежем на 2 с помощта на ножчето. Някой на 2, някой на 4. Няма да правим някакво изключително масирано захранване. Може би около килограм до 2 ще бъде самото захранване първоначално. Поради няколко причини. Първо е, че избрали сме една дистанция, която не се знае, нали, рибите преминават ли, хранят ли се, какво се случва. Затова няма като руския цар да има масирано захранване и да стоим да чакаме рибите да дойдат. Просто ако няма риби на тази дистанция, сами ще си ги потърсим. И това е по-скоро апел към колегите. Не разчитайте рибите да дойдат при вас. Направете всичко възможно сами да си организирате и да си изградите риболова, така че да можеш във всеки един момент да си смените било то дистанция, било то монтаж или каквото и да е, и потърсете рибите, защото опитът, който имам, показва, че те много рядко ще дойдат при вас. Вариантът е да са изключително активни, да минават през петната, да унищожават всичката храна, че тогава едва ли не, нали, рибите сами да намират нашата храна.
Ето го и самото количество с храната, което е около килограм и половина. Така, както ви казах, 20-ките са нарязани, 16-ките също. Оставили сме и някой друго 16, което не е нарязано. Та, няма да прекаляваме с храната. Към тази ще добавим долу-горе около 300-400 грама варени семена. Това ще е за старт, да видим рибите как ще реагират и дали това ще ни донесе успех или ще трябва да променяме начина на риболов. Сега да пристъпим към основното захранване, да позахраним малко, след което ще почнем да си подреждаме върици, да опънем палатки и тем подобни багажери, които мъчат доста. Ще оставим петното, може би ще трябва около час да си почини и след което ще хвърлим нашите върици. Помятахме си с спода, позахранихме добре, може би около килограми 500 килограми, 800 храна, топчета и семена, както се видя. Сега идва ред да си нагласим монтажите. Ето го, олово с тръбичка, любимия ми вариант. Избрал съм олово, което е 80 грама, поради факта, че дъното има лека тиня и ако сложа по-тежко олово, ще се забива достатъчно добре в самата тиня. Монтажа вече съм го показвал, ще ви покажа отново. Едно буферче. Прекарваме. Пускаме си го да слезе долу до оловото. И си намираме една бърза връзчица. Тук аз лично винаги предпочитам влакното ми, което вързвам бързата връзка, да е на 2. Правим си намотките. Между 6 и 8 са достатъчни. Затягаме. Но това излишното няма да ни от полза. Вкарваме буфера в бързата връзка. И ето, това ще представлява нашият монтаж. В днешния риболов ще използваме едни бойлета, които са така наречените от нас Jumballs или двукомпонентно топче за риболов. Какво ще рече двукомпонентно? Самото топче е правено от микс за бойли плюс поп-ап. Така, какво ни дава това топче? Това топче първо е олекотено, привлича рибата и с цвета, и поради това, че нямам някаква идея, нали, рибите на какво ще реагират, как, защо, предпочитам точно е такава стръв, която е видима за самите риби. Като големина ще използвам
16 мм. Едната вълица ще бъде с Франкфуртер, а другата задължително с Бойле Магман. Това е нещо, на което, т.е. нещо, с което аз не тръгвам, ако го нямам на риболов. Едно топче, което лично на мен ми е донесло страшно много радости. Нека да направим и монтажите. Сега 25 либро оплетено влакно на Делфин ще се използва. Тук клубчето аз се го правя задължително двойно, за да нямам после ядове. Ако не е затегнато като хората, се разплита коса, ма се удължава и стават бели. Ето го самото франкфуртерче. Какво представлява? Това е пикантно или люто топче с размер 16 мм. Сега само да му сложа стопера, ще ви покажа долу-горе нагледно как застава във водата. Самото топче, когато падне във водата, не се вдига, а застава точно по този начин. С рибата, което вижда първото нещо, е цвета. И точно поради този факт съм избрал да стартирам днешния риболов с този вид топчета. Да видим дали ще се наложи да ги сменяме и какво ще се случи. Другото, което е, ще сменя малко самите монтажи, заради факта, че дъното е тинесто. Ще ги направя комберик и една идея по-дълги, около 20-22 см. Ето това нещо ще представлява нашия монтаж. После вече ще го направим в комбинация с флуорокарбон. Опа, елате тук насам.
Така, още нещо само да спомена за монтажа. Умишлено оставям по-късо разстояние до куката, за да видим как ще реагират рибите. И при най-малкото засмукване би трябвало да се закачи. Сега. Ето го и самото флуорокарбон, че според мене за тези риби тук до 5-10 кг, че и нагоре 0,35 си е напълно достатъчно. IQ предпочитам го, защото във времето се е доказал. Лично аз с това нещо проблеми съм нямал никога. Как да си го вържим? Едно клубче. Стискаме го. Хващаме куката. Аз лично го правя така. Прекарвам куката през възела, през ушенцето. Стискам и навивам 6 намотки. Така. Събираме влакното и връщаме една, две. След което изваждам куката и прокарвам в обратната посока влакното. Навлажняваме и сега затягаме. Ето го и самия възел. Тук долу-горе казахме 25 см. Ще го отрежем малко по-дълго. Така. Режем излишното. Ето го. Сега ни трябва едно антитайгълче, за да ни е по-лесно. Прекарваме го. Ето долу-горе дължината на монтажа, преди да го вържа, около 22-3 см. Стягаме и почти сме готови. Казвам почти, ще ви обясня защо. Този монтаж е хубаво да има малко меко улово, когато лети, за да не може монтажа да се пресуква от самия възел. И сега ще минем и към този вариант. Ще ви го покажа нагледно. Съвсем лекичко. Добре е да го притиснем, за да не ни пада самото олово. Така. Ето го като цяло как изглежда и самия монтаж. Само да взема диповите. Този монтаж е готов. Отваряме дипчето.
И го пускаме леко да се накисне, да му придадем допълнителна атракция. А ние продължаваме с монтаж номер 2. С тези монтажи ще стартираме нашия риболов или битката на титаните Франкфуртер срещу Магнум. Да видим кой ще победи. Я да видим, айде, покажи се. Леко, че се смалка кукащи. Тако. Лекичко. Айде, вътре. Там го не гледа риба. И миналата година 12. Слуката твърде рано ни споходи. Не очаквах. Може би 1 без 5 въйците бяха във водата. Не са изминали повече от 20 минутики. И за наша голяма радост 2 медени питки, двоен рън. Оператора се включи и той в помощта. Малко се притикахме с избора на сектор, защото в дясно и вляво са папури и без гащеризон трудно ще ги вадим рибите. Наложи се екстремно да обличаме гащеризона. Нека да ги покажем рибките. Опа! Стой, ще написна. Както казва един приятел, драги зрители, сами преценете колко килограма е. Първи брой. Ето го е втори брой. Медена ли, житена ли? Не знам каква питка ще дойде. Да се надяваме да има още 20, 30, 50 такива. И така. Или мама ще изтеглим един или двата.
Как искаш? И тост много ял. Опалянка! Ай, да пораснеш. Ай, да не се сърдиш и пица мутка. Изключително удоволствие рибите, когато те посещават често. Тази е под номер 3, малко и непослушна. Явно оцелихме им и дистанцията, и храната. Според мене риболова, да не викам идеала, върви с супер добри темпове. Опа! Ето го. И трите риби са калибър плюс-минус 100-200 грама, около 7 и нещо килограмови са рибите. Така че няма да си играем и тази да я теглим допълнително. Вече ако има някоя риба от 10 кг нагоре, ще я изтеглим. Тъщан този риба как се върти тъй. Работата ще отива пак на гащеризон. Не се напъваш. Един калибър. Освен да кажа, че щастието и късмета пак нас погодиха. Отново твоя рън. Виж, на мен ми изглеждат една идейка по-големи рибите. Може би ще притеглим едната, да видим дали е по-голяма от останалите или не. Да ги откачим. Така всичко е станало мармалад. Ето е така нагледно да ви покажа стравта. Какво представлява? Така. Тази бъде се потуриме тук на хращето. И следващата. На
този вече се е откачил. Опити наказана на дървото. Така. Красавци! Опа! Стой. Както се казва, на една страна пушка, на друга сабя на две струшена. Ето ги и рибките. Я да им кой е по-големия. Този може би. Опа! Ялатка! Дай да те покажем и тебе. Ето го. Един от нашите герои. Така. Не остава да се приготвим бивака. Все още сме до никъде. Имаме да разпъваме палатки, легла, столови и тем подобни истории, което не е много лесно, но пък за сега се справим. Опа. Идеалната медена питка. Айде, пак да дойдеш. Айде. Да не ревнува жена ми. Благодаря. Ще ли дава вара? А? Вара? Чиш? Да, тя благодаря. Нашите мъки на язовир Ботево продължават. За пореден път двоен рън. Може би едната риба е около 10 кг. Както се вижда, току-що ги извадихме. Ето ги и монтажчета. Тук си направих едно експериментче с едно малко попапче десятка. И да ви кажа честно, не виждам кой знае каква разлика, дали ще сложиш десятка и 16-ка, примерно. Нали, попап или топче. Рибите са долу, горе с един размер между 6-8 кг. Ето от този
Ние от медените питки. Да. Много малко. Не иска да са наостри. Така. И костичката ѝ е доста разранена. Явно и нахална, обича да яде топчета. Хоба! Така, да ѝ пръснем антибиотик и да ги връщаме обратно, където им е мястото. Току-що реализирахме поредния двоен рън и тъй като времето напредва, няма да презамятам въдиците в водата, ще си приготвим храна, за да може да се дохраним на петното за вечерта, да имаме храна, за да не изпускаме рибите да бягат и да може да се въртят около нас и да си ги хващаме ритмично. Оказа се, че се хранят повече от доволно. Лично според мен храната, която вкарахме, вече е опустошена до последния детайл. Така че ще трябва да си приготвим допълнително храна. Нещо този път, което няма да направя, е бойлитата с размер 16. Няма да ги режа. Ще си ги вкарам директно цели, тъй като първо нямаме време, второ рибите са си активни и въобще не се плашат от храната или нещо подобно. Напротив, колкото повече храна има, толкова по-добре си реагират. Ще пробвам да спра и самите ПВА-та, да ги премахна, защото да не губим и оттам време. Директно монтажа в петното и да видим какво ще се получи. Надявам се вечерта да е още по-добра и да излязат още по-хубави риби. Така, денят е към своя край. Успяхме да извадим доста риби с тегло от 6 до около 10 кг. Рибите се оказаха активни. Затова сме решили да понахраним малко повече за вечерта, като захранката отново ще е бойли, рязани и цели и да видим какво ще се случи през нощта. Малко преди да се стъмни, успяхме да нахраним петното. Изхвърляхме може би около 3 кила и малко храна. И не мина и може би няма 10 минути. Въдицата отново потегли. Ето и втората. И тя иска да си ходи. Или може би не. Така че рибите явно са доста активни. Така. Леко сме се помотали. Бързо ще го компенсираме. След захранването, явно тези риби си искат храна.
Та е теп. И няма денем, няма нощем явно. В езовира има достатъчно риба, която се съхрани безкомпромисно. Мога да кажа, че езовира просто е, меко казано, очарователен. Нека да я пускаме тази риба. Отново набързо ни извари и двете въдици. Сега ще ги прехвърлим бързичко и да си приготвим някаква вечерка, защото все пак и не сме хора. Както се казва, и не сме хора, и ни души носим. Да се пръснем малко наденичка по специалитет Бая Стоян. Полето е готово перфектно. И както се казва в добрите кулинарни предавания, ще я задушим с малко лук. И на финала ще ви покажем резултата. Нашето произведение на изкуството е почти готово. Още 2-3 минутки и ще отиде в чинийките, готово за консумация. И ще ви покажем как изглежда наденичка по шаранджийски. След малко време, още 5-6 минутки, имайте търпение. Както се казва, наближи колега, е нашия шедьовър по шаранджийски наденичка е готова. Сега остава да хапнем и ни, рибите ще напочакат. Така че, приятен апетит! Много е важно да не се прибие в тези камъни. Мисля да изнаглея още малко и да тръгна леко против себе си и да сложа 20 мм бойлита, да видим дали евентуално рибите ще ги хапват и дали ще покачим размера. Така, може би около 20 на минутки, след като презаметнах и двете въдици, нещо, което промених е оголемених страфта с 20 мм. Топчи, едната въдица вече е навънка, втората е на път. Нека да видим като големина каква ще е тази риба и дали въобще ще има промяна в размера. Като цяло мога да кажа за самия язовир, че държи доста прилична популация от риби с доста качествени размери, 6, 8, 10 и нагоре. За сега нямаме по-голяма риба от 10 кг, но просто тези, където са масовите 6-8, не ни дават никакъв шанс. Хранят се доста интензивно и бих казал, че откакто се е стъмнило въдица повече от 25 минути,
буквално не е седяла в водата. Ще опитаме да направим нещо, за да извадим някоя по-голяма от 10 кг нагоре. Просто като виждам за какво става въпрос, в язовира държи изключително добра популация на риби и не знам, просто не виждам тези по-големите как ще се уредят. Влизай вкъщи. Така. Добре дошъл. Не. Колко е 290? Като махнем слинга много горе. 8 и малко. Идеята на този филм беше да посетим водоем, който не сме посещавали никога, и един вид като предизвикателство да видим как ще се справим. До момента загубих им бройката, честно. Не знам колко риби извадихме с тегло от 6, 8, 10 кг. И искам да проверя дали е възможно по някакъв начин да направим така, че да хващаме по-големи риби. Да. Идеята ми е да си направя монтаж, който евентуално да може да хваща по-големи риби, а именно монтаж изцяло от флуорокарбон. Изцяло твърд монтаж. Това имам като идея. Искам да проверя какво ще се случва. Въпросът е да си намеря една игла. Ето го, този монтаж. Някои му казват румънец. Това е монтажа, на който лично аз, може би няма друг такъв монтаж, който да съм се смял повече в живота си. Но за пореден път съм казал, че греша. Може би преди, не знам колко повече от 10 години, когато го видях за първи път, толкова много се смях и не вярвах, че може да съществува такова нещо. Но пък този монтаж реално си е доста добър в определени ситуации, когато търсим големите риби. Ще ви покажа нагледно защо се смях. Когато го видях за първи път в Румъния, монтажа представляваше нещо такова, че дори и малко по-дълъг косъм. И ми стана изключително смешно това риба как ще го засмучи. И си мислех, че с този монтаж абсолютно никога няма да се хване риба. Но се оказа, че
не е точно така. Идеята каква е? Нека да го вържа и ще ви обясня нагледно на масата какво се случва. Така. Сега няма да изгорбявам толкова много. Ще пусна една идея малко по-дълъг косъл. Това си е долу-горе стандартно, но малко по-дълго от стандартното. Така. Затягаме хубаво. Да. Какво се случва с този монтаж? Нагледно. Тук ще стои малко място на масичката да я покажа. Самото флуорокарбоново влакно е изключително твърдо. И когато дойде някоя по-дребна риба, която на нас не ни трябва, засмуква монтажа, изплюва го и монтажа се връща в обратното си или в работното си положение. Тук флуорокарбона играе ролята на твърда връзка и не може да дойде да застане така, да застане общо върху куката, както когато го правим с меко влакно. Дори и да оставим с мекото влакно по-голямо разстояние, идва една риба, засмуква плюи, втора, трета, монтажа застава върху куката, идва следващия чуртан, лапва го и се забива или се зашива някъде отстрани. Не казвам, че не става и с меко влакно, но този монтаж е предназначен точно за това. Когато имаме проблеми с дребните риби, вадим ги една след друга. Не, че тук са дребни, но искам да проверя дали това нещо ще проработи. И затова го вързвам този монтаж. След малко да ще бъде в действие. Ще ви покажа още едно нещо, какво ще се случи с него. Та идеята е да проверим дали това нещо ще ни донесе някоя по-голяма риба. Нека да го довършим. Едно клубче. И после ще му сложим едно антитайгълще. Така. Ето го. Първият монтаж е почти на 90% готов. Сега тук идва още един момент. Вземем едно топче в 20 мм. Поставяме го в PVA системата. Стягаме. Пък си мачо се скъсвам, възел си е здрав. Така. И хоп. Ето го нашето монтажче. Това нещо като падне, PVA-то се разтваря, а топчета застават ето по този начин едно до друго.
Все едно се ловим на двойно 20. Ще бъдат следващите монтажи, които ще бъдат вкарани в водата. Да видим, ще има ли успех с това нещо или не. Ето ги монтажите. Закачаме ги. Сега, не знам, не съм сигурен на 100%, че ще ни дадат някакъв резултат, че ще успеем да хващаме по-големи риби с това нещо. Но съм убеден, че няма да ни изкарат въдиците през 5, 10, 15 до 20 минути. Абсолютно сериозно казвам, че повече от 25 минути въдица в водата абсолютно не е стояла. Не, че тези риби, които ловим, са лоши, но просто пък ако има възможност да фанем някой по-голяма, нека да пробваме. Тя даже няма и смисъл да я снимем. Както се казва, за кой ли път. Отново са две риби в люлката. И двете долу-горе са с еднакви размери. Ето я Анджелина Джоли. И кой мислите? Брат Пит. Мисис и мистер Смит. Опа! Така. Добро утро! Както виждате, въдиците са вече в работно положение. Нощта премина изключително интензивно. Честно казано, на рибите им загубих бройката. Постоянно двойни, тройни рънове. Направихме някакъв опит, с който да се опитаме да уловим по-голяма риба с тегло над 10 кг. Не е успешен. Монтажа, който ви показах, ето пак да го видите. Абсолютно нямаше никаква разлика от това, което ще ловим. Явно в язовира популацията на тези риби е изключително голяма и просто по-трудно ще стане да се отсеят рибите, изисква повече време. Нашата идея не е била, нали, да отсяваме. Като начало идеята ни беше да проверим язовира, състоянието му, каква популация, какви риби държи. Така че се получи, според мен е доста перфектно, като риболов ще видите сами по кадрите, изключително интензивен. Въдиците не са се задържали много време в водата и
мога да кажа, че изключително доволни от риболова. Ето го и нашия сутрешен гост. Не закъсняха много. Както и предполагах. Това е въдица, казана по нашенски, тип търсачка. Понеже видях, че рибите преиграха може би на дистанция около 30 на 35 метра. Набързо решихме да в момента ще имаме и втори удар. Настойката се опитва да вземе. Да. Някой път така се получават нещата. Само секундичка. Тъй като стане. Опа, леп. Така скоро не съм работил. Ама то се налага. Така ще стане. Едната вляво, другата вдясно. Направо. Супер. Така, тази ще оставим тук. За да извадим първо едната риба. Стана мазан. Освен да пикнем и колегата на помощ. Колега! Те 6 риби преиграха тук на късо. Как е? На тътета сира? Да. Ма тя е другата не че има много дълго. Ди, ама? Как се казва, ела ти киленца пребата. Ака. Уху, браво бе. Какво? Те всички те за такива пред. Хубава, около 8 кг. Вижте, ама. А? Ти са бийте. Айде, върни. Това е вътре. Браво. Обърни ли гела сега? Така. Този филм ще бъде озаглавен, според мен, най-подходящо заглавие му е Двоен рън. С тези риби приключваме нашия риболов тук на язовир Ботево. Искам да благодаря на колегата, че дойде да ни асистира и ни помогна да извадим рибата. Благодаря ти, колега. Моля. Сега, с 2-3 думи първо да кажем за язовира. Изключително красив, много добре поддържан язовир. Популацията от риби е повече от порядъчна. Бих казал, едно прекрасно място за нашето любимо хоби и с две ръце ви препоръчвам да посетите язовира. Рибите тук си заслужават и ще си прекарате един чудесен уикенд. Има възможност за посещение и с семейства, изключително добре организиран ток, вода, климатици, всичко, което ти е нужно.
за да си изкараш добре. Искам да благодаря и на нашите колеги от риболовен магазин на Слука за това, че ни подкрепят и помагат да осъществим нашите идеи. И до нови срещи!